Добър вечер, уважаеми зрители! Казвам се Калоян Гичев и от близо 10 години съм свещар. Започнахме заедно с брат ми Ивайло на Жеравна, където имахме пчелин. Грижихме се за пчелите, общувахме повече с природата и така някак постепенно в нас се роди идеята да започнем да правим свещи. Тук може да видите свещите, които правим. За тези 10 години научихме много. За воска, за фитилите, за хората, за пчелите. Сега искам да ви разкажа малко повече за нещата, които правим и защо ги правим. В следващите 5 минути ще се опитам да ви представя дейността ни, която може да кажем, че една от основните ни стремежи е да живейки, да увеличаваме светлината в ума си и топлината в сърцата си. Вярваме, че свещите са един красив израз на това. Правим ги с ръце и, както казваме, и с сърце. Провеждаме кръжоци по правене на свещи. В уебсайта ни arkobo.com може да видите галерия от кръжоци в детски градини, в заседателни зали на фирми, в заведения. Това е едно красиво преживяване, на което всеки, който дойде, си прави свещичка с ръце и после тази свещичка се отнася от дома. И аз сега ще ви покажа как правим нашите свещи. Това е чист челен восък и памучен фитил. Всичко, което е необходимо, е това. Парче восък, фитил, желание. Започваме, правейки едно ръбче по цялата дължина. Ето, може да видите, направихме. В него ще поставим фитила. И после ще го прихлубим. Като поставяйки фитила, едната му страна ще стърчи, както на свещите, и избираме да е тази, която е потопена във восък. Така прихлупваме. И сега, започвайки да навиваме, си мислим за нещо хубаво, на което да наречем тази свещ. Някое светло преживяване, или на човек, на който ще я подарим, или просто нещо радостно, а после, зависимост къде отиде тази свещ, вярваме, ще може така да напълни за тази радост, с която е сътворена. Затваряме свеща и ето, вече имаме една ръчно изработена свещ от чист челен восък и памучен фитил. В тази свещ няма друго. Избрали сме пчелния восък, защото той е естествен продукт, не му добавяме никакви химически аромати, чист и прост. Ето я, свещичката. Нарекли сме я Света лъч. Имаме много модели в сайта със свещи. Ето виждате тук, това е медено сияние. Това е медена зора. И арома вълшебство. Това са няколко модела свещи. Освен свещите, това, което друго правим, е едни картички. Наричаме ги сътвори вълшебство. И защо ги наричаме така? Защото имаме различни дизайни сега за нова година, ще видите. Ето, това е една такава картичка. Тази я наричаме Арковска, защото тук сме илюстрирали пътя на светлината от слънцето. Слънцето изпраща лъчите си на цветята, те ги поемат. Оттам пчелите събират прашеца, носят го в кошера, произвеждат восък. После идваме ние свещарите и пак светлина. От светлина към светлина. Както вярваме и пътя на човек. Когато си запалим една свещ и я погледнем, може би всеки изпитва онази топлинка, всеки си мисли различни неща. Ние понякога си мислиме за този оханен, пъстър, шарен цвят на пчелите. И се замечтаваме за него. Особеното на картичката е, че когато отворим, тук има място да напишем пожеланията,
А от горна страна имаме парче восък, памучен фитил и опътване за изработка. Сега ще ги извадя. Когато някой получи картичката, освен по желанието, получава и тези неща. Ето ги парчето восък, фитилчето и опътването. В опътването с снимки и текст е показано как да си направим свещичка. Това много ни радва, защото се подарява с картичката едно преживяване. Когато човек я вземе, ще прочете, ще помириши восъка, ще нави свещичката. Така ще може да си я запали и по желанието още повече да грее в неговия вътрешен свят. Ето е свещичката. Това са картичките с свещи. Друго нещо, което сега бих искал да ви представя, са кутиите с свещи, които правя. Имаме различни видове. Тяхната цел е да има един по-готов подарък. Много е хубаво към тях, ако се добави картичка. И сега ще ви представя някои. Кутиите са основно два типа. Ръчно правени, като ето тези. И такива, които са готово отпечатани. Ето тези кутии са боядисани и след това са нарисувани и лакирани. В тях има различни видове свещи. Ето в тази, може да видите, има 5 свещи. Светъл лъч е този модел, този е златна светлина. Виждате разликата в дебелината. На уебсайта ни може да видите различните разновидности. Ето, първо в тази имаме 5 свещи. В някои модели добавяме вътре картичка или ето тази кутия така е направена, че да може вътре да се събере картичка. Следващите кутии, които предлагаме, са ето тези. На тях отгоре има картичката и по желанието светлина в ума и топлина в сърцето. И вътре има различен брой, различни модели свещи. Също може да видите това на уебсайта ни. Вярваме, че празника сме самите ние, когато общуваме и споделяме. А свещите и нещата, които правим, те могат само да го украсят и да го допълнят по един хубав начин, в случая светъл и ароматен. През годините сме правили различни неща, различни кутии, различни свещи. Тази година това, което е най-новото, са тези кутии и цвета на восъка. Успяхме да намерим производител на восък, който така пречиства восъка, че той е по-жълт. Ето може да видите, това са старите свещи, които с времето потъмняваха, а това са новите. Това радваме се, че вече свещите може да са още по-жълти. Защото преди не беше. Цвета на восъка зависи от много неща. Как се обработва, как се филтрира, в какви съдове се държи разтопения восък. Дали се избелва, но и в двата случая сме избрали да е чист пчелен восък, 100% без химически или физически добавки. Също това, което ползваме за фитил, е 100% памучен фитил. За момента го внасяме от Германия, защото в България не сме намерили производител, който да прави достатъчно плътни фитили за свещите, за да могат да горят така, че да не капят. Надявам се ви е било интересно. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, че може да се радваме да творим неща, които помагат на вас
и на тези, които ще изберат свещите, да пренасят радостта и топлинката от един човек към друг човек. Всичко най-добро, светли празници, благодарим ви! Светлина в ума и топлина в сърцата!